Здравейте хора, искам да ви представя Stable SMP. В този сервер може да намерите както PvP, така и отборна игра, така и трейдване, така и да си имаш база, да си каквото. Опциите са безкрайни. Сервера има перфектна анти-чит система, в която няма как да се допусне нито един чит, така че може да се спокои някой, че няма да ви убие с читване или да ви прецака прогресът. Също има модпак, в който ако някой ви разруши някоя сграда, която много време сте я правили или много се трудили, може да си я върнете с този модпак. Онарите са пичове, може да им пишете, затова влизате в линк в описанието, е Discord сервера. Там може, ако имате въпроси, може да пишете в main chat или на онарите. Също може да разгледате правилата на сервера и IP-то, което съм оставил също в описанието. Първия сниман клип на сервера, също го оставя в описанието, който иска да го гледа. Raw Minecraft футиче, ще има много забавен контент напред и ще тагна още едно момче, което също качва за сервера. Напарайте сервера, влизайте, на 3 дена е, в петък го пуснахме в 8 часа, в 7 часа събота пуснахме Недера, Ендът още не е пуснат. Има време да се развивате, не сме чак толкова много хора, има достатъчно ресурси. Почват мини-ивенти от понеделник, в които ще се състоят примерно за някакви ресурси, като диаманти, като нещо такова. Така че може оттам бързо да наваксате, ако сте нов играч. И абонирайте се за моят канал, лайкнете клипчето, оставете коментар какви видеа искате да виждате свързани с сервера. Ще има много интересни неща. Така че влизайте в сервера и чао от мен!